Здравейте, гледате Денят на живо, темите в предаването. Стрелба с гранатомет в центъра на София. Целта е бил Алексей Петров. Няма ранени. Как действат гранатометите и по какъв начин попадат в ръцете на престъпниците? Бившият заместник министър на отбраната Симеон Петковски. За изборните нарушения и имунитета на депутатите. Ще иска ли БСП касиране на изборите в много градове и ще размисли ли ГЕРБ за решението си да свали имунитета на всички депутати? В студиото председателя на правната комисия в парламента Данаил Кирилов и юрист от парламентарната група на БСП Чавдар Георгиев. Неизвестни мъже стреляха с гранатомет по автомобила на Алексей Петров. Минути преди 9 часа тази сутрин червен Opel е доближил колата на бившата барета на столичната улица Арарат. Това е станало в момент, когато Петков е тръгвал за работа. Изстрелян е един снаряд, който е оцелил предната дясна врата на бронирания Мерцедес. Снарядът е отскочил и е заседнал в необитаема сграда. Няма пострадали хора. Съседите са били леко оплашени. Улицата, на която живее Алексей Петров. Преди години беше известна с това, че има контролиран достъп, а в кооперациите живеят заможни хора. Вътрешният министър Румяна Бъчварова беше привикана в парламента. Пред депутатите тя обясни, че става дума за криминален случай, който се разследва. Самият Алексей Петров в цитирано интервю пред агенция ПИК заяви, че вероятно става дума за грешка. Прокуратурата започна разследване, а автомобилът, от който е стреляно по Петров, се издирва. Знаете, Алексей Петров е основен подсъдим в мегаделото Октопод. Процесът е за организиране и ръководене на престъпна група, създадена за рекет и изнудване. Преди няколко седмици, на 23 септември, прокурорът Светлозар Костов си направи отвод от процеса с аргумента, че не се чувства безпристрастен. Специализираният наказателен съд прие отвода му и прекрати заради изтекла давност едно от обвиненията срещу основния подсъдим Петров. Обобщенията на събитията от репортажа в новините на канал 3. Стрелбата е била по бронирания автомобил на Алексей Петров, който е със специална защита от най-високото седмо ниво. Атентатът станал при кръстовището на булевард Черни връх и улица Арарат, в близост до което е къщата му. Сигналът е бил подаден от охраната на бившия съветник в ДАНС, съобщи пред депутатите вътрешния министър Румяна Бъчварова, която беше изслушана в парламента заради стрелбата в столицата. В 8.54 минути чрез телефон 112 е поступила информация, че в квартал Кръстова вада на булевард Черни връх 67 зад бензиностанция Ехо са стреляли по кола на Алексей Петров. Сигналът е подаден от негов охранител, който в момента не е бил на работа. Вероятно деянието е извършено от 10 на 15 минути по-рано. А сигналът е подаден с закъснение, което е обичайна практика, за да се изведе от мястото застрашеното лице. Незабавно са изпратени полицейски служители, които са установили, че има изстрел с РПГ. Установено е, че няма пострадали лица. Съсед на Алексей Петров разказа за екшена, на който е станал свидетел. То беше долу на ъгъла. Той се прибра с колата. Там се случило, така ли? Долу на ъгъла, да. Вие видяхте ли сме Алексей, по принцип? Не, той си беше колата човек, какво да го гледа. Колата как изглеждаше след такова стрелба? В дясната врата, ударена. Той е добре, че му е бронирана колата. Каква е колата? Каква е колата, бе? Мерцедес, той има няколко сега, знам ли точно. Мерцедес черен. Тоест не е била пострадала твърде много колата, дясна не. Врата е. Щом на собствен ход се прибра. А тя се прибра този назад, тук към това ли? Да, прибрах се с охраната тук и той го каза, че нищо му няма. Да, що го питах охранителя, каза, нищо му няма, века всичко е нормално. Даже питаха да ходят на лекар, нали, защото все пак взрив. Та викат, не, нищо му няма. И така и приключи. Само една сръба, не? Червен Opel се оттегля. Да. Един Opel Vectra отдолу с мръсна газ, тук изчезна нагоре по улиците. А колко човека бяха, да? Двама. Аз видях двама, защото аз отгоре го видях на такава. Според българското законодателство, ръчните гранатомети и така наречените подстволни гранатомети, които се монтират на автомати, не са разрешени за използване от граждани, а се изцяло за нуждите на армията. В парламента председателя на комисията по отбрана генерал Михо Михов призова да се разследва как по улиците на София се появило това оръжие. Още за действията на гранатомета и за това защо не се е взривил снаряда, говорим сега с Симеон
Петковски, бивш заместник министър на отбраната. Здравейте, господин Петковски. На вас и на нашите слушатели. Можете ли да ни дадете малко повече информация за това какъв вид според вас е бил използвания гранатомет, как действа той и така професионално мнение за това, защо снаряда всъщност не се е взривил? Първо, аз искам да кажа, от това, което видях, нали, което чух, аз не съм запознат конкретно, но това са двата гранатомета, с които може да се стреля R57, нали, с граната 57V или 57O. И подствовният гранатомет с автомат Калашников. Така, какъв според вас, какъв според вас е използван в случая? Може ли малко по-високо звука в студиото, колеги? Благодаря ви. Какъв според вас е използван в случая? В случая аз считам, че е използвана граната с R57. Но там има или неизправност в взривателя, или е стреляно с учебна граната с оглед само оплашва, просто заплаха. Кажете, какво разстояние е необходимо, за да се задейства самия снаряд, тъй като знаем, че той с оглед на безопасността му е нужно определено разстояние, от което да прелети, да, преди да се взриви. Определено разстояние. Да, за да се освободи ударника на взривателя, за да може да се взриви цялата граната. Обикновено гранатата е кумулативна. Основно българската армия се използва само кумулативната граната 57VM. И тя, ако е, се е взривила от тая кола, няма да остане нищо. Но аз виждам, че въобще гранатата не се е взривила, защото, както показва телевизията, там няма никакви поражения от тая граната. Така, т.е. тя... Ако е стреляно, дори с отколеща граната, която не е на въоръжение българската армия, малко ще ще дива... Така, дали се чуваме? Може би прекъсна връзката. Ще се опитаме след малко да я подновим. Започваме обаче разговора в студиото с двама депутати, тъй като днешната стрелба в центъра на столицата прекрати набързо заседанието на парламента. Отмениха и утрешното заседание, така че Волен Сидеров запази имунитета си поне до следващата сряда, когато ще е и следващото пленарно заседание. Специалната комисия, която реши да му вземе имунитета, както и този на Десислав Чуков, готви промени в процедурата. В студиото е Данаил Кирилов, председател на правната комисия от ГЕРБ, и Чавдар Георгиев от БСП. Добре дошли на двама ви. Здравейте. Здравейте. Добре заварили. Едва ли всичко това, което се случи днес, ви кара да се чувствате спокойни, но как ще го коментирате? Нормално ли е между двата тура на изборите да се стреля с гранатомет в центъра на София? Безспорно. Това е опит за сериозно престъпление. Пред това с специално средство, което не се използва типично в престъпната дейност, да го нарека. Тоест дирене е очевидно някакъв такъв повнушаващ ефект по отношение и на публиката, и на евентуалната, потенциалната жертва. Не бих искал да коментирам в детайли, тъй като няма достатъчно данни. Верно, изслушан беше вице-премиера днес в парламента. Госпожа Бачварова представи данните такива, каквито бяха към сутринта, но при всички положения е необходимо да се проведе разследване, така, което да установи... Господин Георгиев, какво може да се цели с подобен акт, който определено цели показност, но каква може да е другата цел, след което включваме между другото бившия министър? Ще възможни са много версии, но факт е факт. Става въпрос за тежък криминален инцидент. Вероятно, тези, които са го извършили, не се чувстват толкова респектирани от властта. Очевидно имаме някакво надигане на криминалната престъпност. Вероятно се завръщаме към мутренските времена. И за всичко това отговорна изпълнителната власт и сега управляващото мнозинство. Очевидно е, че държавата е слаба преди това управляващото мнозинство. Запазете ми се тези така и двамата. Като мъже съм сигурна, че ви е интересно точно какво оръжие било използвано и как е действало то. Така че продължаваме. Имаме връзка отново с Симеон Петковски. Господин Петковски, довършете ми се от тази. Казахте, че не е имало изобщо взрив, което е ясно. Стана ясно, че снаряда се е забил в сграда, която, слава богу, е необитаема. За какво говори това?
Това говори първо, че или е била учебна граната, такава, която се използва при тренировка на бойците в българската армия, така. Или втория случай, разстоянието е било твърде близко и не се е задействал взривателя. Но след като е изпаднало също, има голяма опасност да се взриви гранатата. След като тя е отскочила настрани. Да. И затова аз смятам основната версия, че е била учебна граната. Второто нещо, стрелено е извън колата, която е била там, която се е отдалечила. Изстрел в самата кола е невъзможен. Тъй като биха загинали всички, които са вътре в колата. Да, за тях опасност, вие знаете тая струя, която излиза от гранатомета. Именно, тя би могла да нанесе непоправими вреди на този, който стреля и който е в затворено помещение. Да, в затворено пространство. Ако обаче е използван подстволен гранатомет, при него също ли биха пострадали тези, които са, ако се стреля от затворено помещение? Не, никой няма да пострада там. Там е безопасно. Но там е граната, тя е отскоростна граната, която е за борба с пехотата. Войниците изстрелват от стволната граната за това, за да дадат поражение, масова стрелба. Тя не би нанесла такова поражение и после тя гръмне и скочи ли от подстволния гранатомет, тя гръмва и ще се визи, се е чул голям гръм. Това не се прави с подстволния гранатомет, там много леко гърми. Така, от това, което разбрахте от свидетелите обаче, че са чули два силни гърмежа, какво означава? Аз от силния гръм, който се е получил, аз смятам, че те това са били два... е граната от РПГ-7. Така, били са два обаче? Да, но това няма значение. Един може да е бил неточен, но как пък и двете гранати не са гръмнали? И са намерили гранатата. Което показва, че е било с гранатомет РПГ-7 стрелян. Добре, откъде можеш да намериш на пазара подобно оръжие при положение, че... Не, това... разбира се, че не. Това е ли такъв гранатомет може, ако е откраднат или изнесен нелегално от завода. Тия гранатомети знаят, че се произвеждат в арсенал Казанлък, а гранатите се произвеждат в ВМЗ Сопот. Така че, вероятно... може да бъде откраднат от някой войскови склад. Така, а по какво? Аз не мога да предполагам, но вие знаете, по-рано бяха откраднати един гранатомети от армията. При тия пренасения, при ликвидиране на поделенията. И аз затова в предишното си интервю там казах, необходимо е да се засили служба ракетно артилерийско въоръжение, сега вече артилерийско въоръжение в армията, и служба КОС в към МВР, която беше драстично съкратена. Така, и като... казват контрола върху въоръжението, което се притежава и което се употребява в България. И да се следи по-често какво липсва и какво не липсва от наличностите. На черно имате ли представя колко върви гранатомет с подобен заряд? Да, иначе на пазара. Да. От порядъка на $1500. $1500. Между другото, ги срещнахме и че до около $15,000 на черно може да стигне цената. Да, а гранатите върват около до $100. Самата граната 5G7 Веви, която ви казах. Тоест, можеш и ефтино, и скъпо, зависи от къде го. В такива случаи парите не са основата, според мен. Добре, от това, което вие си правите като извод и заключение, според вас професионалисти ли са били тези, които са стреляли, или по-скоро не? Какво? Кой е стрелял? Този, който е стрелял, знае ли е какво прави? Някакво отвъщение. Някакво сигурно сплашване към Алексей Петров. Когато лично познавам, го смятам като честен и добър човек. Смятате ли, че те са искали да го сплашат или са искали да го убият? От това, което виждате като това резултат. Това е второ покушение след него, по него. Един път стрелях в краката му, в гърдите. Не можаха да го убият, сега може би това е сплашване, значи има някаква, не знае как. Добре, ясно, вие го познавате. Кажете ми обаче, ако има ли значение дали автомобилът е брониран, ако е успешен изстрела, извършен от определено разстояние, разбрахме над 45 метра, за да се взриви снаряда, т.е. ако е извършен както трябва, има ли значение дали е брониран автомобил или не? Не, то няма значение в какво ще стреля. Това е градовец, пробива 40
министра броня. Така че, ако се стреля по автомобил, той се унищожи автомобила. Разбрах ви. Благодаря ви за професионалното мнение.